купуването и продаването на гласове е престъпление.
te, adesso sì rivivrò con te. Колко песни аз изпях, колко мъка и живях да се върна. Майка, татко и жена да прегърна. Там по родното небе чака моето дете да се върна. Под родното небе чака моето дете да се върна. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятърът познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Се върна.
Жорж Димитров и прекрасният оркестър на Пазарджишка филхармония. Здравейте! Здравейте, скъпи приятели! Тази вечер сме заедно, за да говорим за бъдещето. За нашето общо бъдеще. За бъдещето на децата ни. Тази вечер сме заедно, за да поставим началото. Началото на общата ни победа. Сред нас са и полководците на победата, скъпи приятели. Позволете ми да поканя тук до мен българинът, който ще бъде гласът на нацията. Гласът на всеки един от нас. Представям ви бъдещият президент, генерал Румен Радев. Добър вечер, добре дошли. До този пълководец, скъпи приятели, ще застане жената, която носи промяната. Вице-президентът Илияна Йотова! Ето това е едно прекрасно начало! Искам да поканя тук при нас и още една жена, една дама, една силна жена, която всеки ден води страхотни битки за по-доброто бъдеще на българина. Дами и господа, с повече усмивки, разбира се, госпожа Корнелия Нинова! Заповядайте. Еделинка? Наш гост тази вечер е един от най-влиятелните политици. Председателят на групата на социалистите и демократите в Европейския парламент. Господин Джанни Пителла. Маестро! Thank you.
Скъпи приятели, промяната трябва да дойде бързо. Още на 6 ноември. Вчера един познат се пошегува тъжно с мен. Вика, да, уж строиме магистрали, а все сме в безпътица. Трябва ни нов път. А какъв е пътя? Нека да чуем човека, който знае какво е достоинство и чест. Генерал Румен Радев. Заповядайте, господин генерал. Вие може да седнете, дами и господа, заповядайте. Скъпи приятели, тази вечер сме събрани на това пропито с история и духовност място в сърцето на България, за да отправим единни и силни нашият призив към всички сънародници. Време е. Време е за решителна промяна. За 13 века история нашата родина неведнъж беше изправена пред избор. Довел до упадък или възход, до робство или свобода. Днес отново сме пред избор. Изборът на президент. Внушават ни, че изборът е предрешен. Че залогът е маловажен. Ще им повярваме ли? Не, разбира се. Защото нашият избор ще бъде съдбоносен. Защото от нас зависи ще продължава ли упадъкът на българската държавност и разграждането на общия ни дом. Или най-сетне ще вземем в свои ръце контрола върху съдбините на България. Ще допуснем ли след четвърт век на политически преход да се озовем отново там, откъдето тръгнахме? Едноличната авторитарна власт. Ще бетонираме ли позициите на монопола на новата партия държава? Ще търпим ли позора на външната и политика? Или отново ще бъдем достойни и свободни граждани? Ще се примирим ли с готвената ни участ да бъдем буферната зона за нелегални мигранти? Или ще предприемем решителни действия да съхраним себе си като българи? Ще продължаваме ли да имаме президент, който да обслужва интересите на управляващите и на външни сили? Или ще имаме президент, който ще намери сили да се противопостави и да служи само на своя народ? Днес на България повече от всякога е нужен президент с воля и характер, който да сплотява нацията около значими цели и да изпълни със съдържание президентската институция. Президент, който да върне достоинството и вярата на българските граждани в бъдещето на страната ни. В днешните трудни времена на растящи вътрешни изпитания и външни заплахи ще бъда президентът с ясни приоритети, който няма да пожали усилия за укрепване на националната сигурност във всичките измерения. От защитата на териториалната цялост и суверенитета на България до сигурността на всеки гражданин. А това означава модерна и боеспособна българска армия, ефективна полиция, независима и оперативна съдебна система. Ще се боря България да има външна политика с характер. Тя да се изработва вътре страната ни и да се отстоява навън.
Защото днешната власт прави тъкмо обратното. Ще се боря за външна политика, която да защитава интересите на нашите сънародници по света. Ще работя за повече ефективност и повече взаимодействие между институциите. Но ще бъда готов винаги да застана срещу всяко решение или закон, които накърняват интересите на българския гражданин. Ще настоявам да сме лоялни членове на НАТО. Но не с клакьорство и заклинания, а с реални способности на въоръжените ни сили. Да сме ефективни и реални членове на Европейския съюз, но не с послушание и пасивност, а с активна политика и инициативи в интерес на България и по-доброто бъдеще на Съюза. Не само ще изпълнявам всички задължения и правомощия, които са ми дадени по Конституция, но ще имам ясна позиция и активна ангажираност по всички важни, критично важни проблеми на страната в области като здравеопазване, образование, икономика и духовно развитие, трудова заетост, права на българските граждани. Защото без тяхното решаване няма сигурност и напредък. За да постигнат тези цели, ще се боря за максимално взаимодействие между институциите, партиите, гражданските сдружения и организации. Защото България трябва да разчита на потенциала и капацитета и таланта на всички български граждани. Те са нашия капитал. Водил съм към обединение в трудни времена и към победа хората със силата на мой личен пример. Много от тях ме познават, те са тук, знаят как съм го правил. Това бе мой дълг и призвание дълги години. Ето защо заявявам. Готов съм да поема отговорността на български държавник, от когото България има нужда в тези трудни и смутни времена. Ще бъда инициативен президент, който ще търси решенията за доброто на България. Ще бъда силен президент, но не заради пагоните, а заради каузата, наречена България. Ще бъда отговорен президент. Ще работя открито. Ще изпълнявам поетите ангажименти и ще отстоявам решенията си. Ще бъда президентът на всички български граждани. Нямам амбицията да бъда бащата на нацията. Но ще бъда гласът и волята на българския народ. Изборите за мен не са състезание, не играя за медали, но влизам в битка за доверието на българския народ и за бъдещето на България. Защото българин не е участ, българин е чест.
скъпи приятели и съмишленици. Благодаря ви за доверието на всички вас. Благодаря за вашата подкрепа. Давам ви думата си на мъж и на офицер, че няма да ви предам, защото съм един от вас. Помнете, промяната започва от вас. Промяна за доброто на България. Ето защо ние сме обречени на успех. Ние трябва и ние ще победим. Победа! Благодаря ви, генерал Радев. Вярвам, че числото 13 е вашето щастливо число. То е щастливо и за всички нас. За всички българи. Приятели, наистина ви благодарим, че тази вечер сме заедно, но нека напомня, ние сме заедно не само тук, в античния Пловдив. Ние сме заедно в цялата страна. Тази вечер подкрепяме президентът Румен Радев и вице-президентът Илияна Йотова в десетки градове в цялата страна. Нека да видим какво се случва в Стара Загора, колеги. Наистина ви благодарим, че тази вечер сме заедно. Но нека напомня, ние сме заедно не само тук, Победа! Ние сме заедно в цялата страна. Тази вечер подкрепяме президентът Румен Радев и вице-президентът Илияна Йотова. Победа! Десетки градове в цялата страна. Победа! Здравейте и от Стара Загора! Нека да видим какво се случва в Стара Загора, колеги. Вижте каква е атмосфера! Истина ви благодаря. Това е атмосферата на промяната! Развейте гордо българските знамена! Победа! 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 Подкрепяме. А сега давам думата на Дечко Овчаров. Параолимпиец, многократен световен и европейски шампион по хвърляне на копие и мятане на диск. Финалист на три олимпиади, спортист на годината на България и член на инициативния комитет подкрепа на генерал Румен Радев. Генерал Радев, не съм тук, защото виждам в вас възможност за ново начало. Вас достоинство и сила, защото такива дейности носят, защото такова достоинство носят милиони българи в сърцата си, в работата си, в борбата си да оцеляват и да доказват себе си. Животът в България е тежък. И то не е само като хората в неравностойно положение, но и ние, обикновените хора, се оправяме, борим се. Време е и България да се оправи. Време е и в политиката да се върнат достоинството, честа и силата. Време е! Аз смятам, че с вашата кандидатура за президент и за вице-президент това ще се промени. Браво! Победа! Победа! А сега давам микрофона на човек, който не се нуждае от представене. Любимеца на поколения българи и председателя на инициативния комитет в подкрепа на Румен Радев, Стефан Данаилов! Здравейте, скъпи приятели! Пловдив, Велико Търново, Гоце Делчев, София. Ами да ви кажа честно, ние вече ударихме хорото на победата. Никой не ме включва. Странно защо. Включвайте ме, бе. Хорото на победата, скъпи мои, беше вече играно тук в една много хубава зала. 2-3 хиляди наши почитатели, приятели. Генерале, твои фенове, фенове на Илияна. Скъпи мои по-млади приятели, това, че моите уши днес чуха това, което купнех от време, да чуя генерал Радев да говори така пламенно, конкретно и точно. Аз имах нужда да чуя това. Надявам се, че и всички в тая зала
и всички тези, които са пред екраните, ви чуват. Мислех си, че в тия дни всичко се каза за генерал Радев и за Илияна. Илияна, скъпи мой, е чудесно момиче. Тя за мен си е момиче. Тя е обсебена от хуманност към хората. Самият факт, че толкова години живее с доктор, а докторите са най-хуманните, това говори много. За социално мислещ човек, ангажиран с политика, даже и дойде малко повече политиката, сега като стане вице-президент, ще се хване само с народните дела. Генерал Радев, това, че не говориш много, е чудесно. Но целият ти живот, твоята професия е била такава, че ти си действал. Първо си мислил и след това си действал. Аз познавам още един генерал, който действа, ама не мисли. На това ние всички разчитаме. И знайте, скъпи мои приятели, знайте, че ние разчитаме на вас, но вие може да разчитате на нас, на тези хора, които са тук и всички останали в България, които вече искат нещо ново да се случи в нашия живот. Дай Боже да ни се случи. На добър час и успешна кампания, която не се съмнявам. Победа! Победа! Благодаря ви, професоре! Всички вярваме в победата! Вижте само каква е атмосфера! Това е атмосферата на промяната! Сега, нека се върнем отново в Пловдив! Това бе Стара Загора! Благодарим на Стара Загора! Прекрасно настроение! Ето, казват, че вече са ударили хорото на победата. И ние ще го ударим след малко. А сега, скъпи приятели, аз давам думата да чуем една красива, наистина и силна жена. Вице-президентът Илияна Йотова, заповядайте. БСП! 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 Добър вечер, скъпи приятели, мили хора, българи! Добре дошли в сърцето на България, във вечния Пловдив. Добре дошли на това свято място, пълно с енергия, за да ни дадете още повече енергия и увереност в победата. Скъпи приятели от Стара Загора, София, Старопрестолно Велико Търново, Гоце Делчев, чувстваме вашето рамо и вашата подкрепа и стоим твърдо на земята, защото след един месец ще извикаме най-красивата дума – победа. Победа! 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 Хората, които срещнах през тези дни, имаха много надежда в очите си. Много очакване, молба, увереност да променим България. Това, скъпи приятели, виждам и тази вечер в очите ви. В многобройните ръце, които стиснах, идвайки насам. В желанието ни да намерите в двама човека онези, които могат да осъществят мечтата на всички българи за друга България, за друг живот. Ние сме гарант за тези ваши очаквания. Ние с генерал Радев ще оправдаем тези надежди и тези очаквания. Няма да ни бъде лесно. Битката ще бъде трудна и както винаги всички ще бъдат срещу нас. Но ние знаем какво искаме да постигнем и ще го постигнем заедно с всички, които сте тук в Пловдив. Заедно с всички българи, които искат промяната. Тези дни ще ни внушават, че президента няма никакви правомощия. Ще ни заплашват, че всичко е предначертано и предрешено. Ще ни плашат, че ако не е поредния послушков в президентството,
ще има дестабилизация и разпад. Знаете ли защо, приятели, говорят и внушават тези неща? Защото от момента на обявяването на нашите две кандидатури тези хора са изплашени. Крият се. Не искат да излизат на дебати. Не искат да спорят с нас. Защото пред себе си имат горди и силни личности, които знаят какво е национален интерес. Знаят какво е България и как този национален интерес се защитава. Ние имаме цел. Нашата цел е сигурността на България. Сигурността на всеки български гражданин. Защото, приятели, сигурност не са само граници. Най-важното нещо в една държава са хората. За тези хора ще работим. Здрави, образовани, компетентни, хора с перспектива. Хора, които ще отглеждат децата си тук в България, за да има България. Ние сме против всичко това, което правят днешните управници, които искат да направят една изчезваща нация, отмираща, защото децата ни отиват навън да си търсят късмета и нямат желание да остават у нас. На това ще сложим край. Защото за нас най-важното е да протегне държавата ръце към младите хора за работа, за образование, за семейства, за бебета. За нас най-важно е здравето. Няма силна нация, която да е болна. За нас е много важно образованието, за да сме утре знаещи и достойни конкуренти не само в Европа, на целия свят. Ние, уважаваме приятели и другари, знаем, можещи хора сме, грамотни, хора с опит и най-вече хора с воля. Нашият кандидат е достоен български офицер. Румен Радев е личност. Той доказа, че може да се грижи за нашите деца, които защитават родината ни. Той доказа, че България може да бъде независима и си заслужава да се бориш за това. Той не е типичният политик, който се съглашава зад кулисите, зад пердетата, но знае какво е това интерес. Генерал Радев е патриот. Клел се в тази родина, нашата скъпа България. Клел се да дава живота си за нея и изпълнява клетвите си. Скъпи приятели, аз се доверявам на този човек. Вие се доверихте на генерал Радев. Хайде да направим така, че всички в България да му се доверят. Това е нашата цел, това е нашата задача. Защото имаме кауза. Каузата е България, която всички ние с вас безкрайно обичаме. Да я направим достойна, горда, равностойна в Европа, равностойна и в света, за да се гордеят с нея поколенията и децата. На добър час и победа! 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 Да пожелаем успех на Илияна. Заедно ще празнуваме и в Деня на победата. Дали разбрахте, скъпи приятели, ние не сме само тук в Тракия, ние сме в цялата страна. Я да видим сега какво става в старопрестолната столица. Велико Търново, добър вечер, Велико Търново. Здравейте, победители! Виждате каква атмосфера цели тук. Ние сме в подножието на древния царевец. Атмосферата е прекрасна, хората са щастливи, екзалтирани, защото те вече са направили своя избор и на 6 ноември ще отидат и ще гласуват с номер 13 за президент генерал-майор Румен Радев и вице-президент Илияна Йончева. Сега, за честа и достоинството на истинската победа, до мен е Танил Киряков.
европейският шампион, който ще говори сега с вас. Здравейте, приятели. Тук съм да подкрепя генерала Радев, защото знам какво е офицер и то с чест. Познавам от по-рано генерал Радев. Той обикновено малко говори. Сега за първи път го виждам да говори толкова много, но знам, че първо действа. Няма как да постигнем победа, ако не си припомним една история. Много отдавна един предшественик на тази държава е казал така: имам един куп стрели, имам и една стрела. Ако ние всички се обединим в един куп стрели, ако всички решим, че генерал Радев трябва да бъде нашия президент, а то така трябва да бъде, значи заставаме зад номер 13. А номер 13 ако си припомним един филм, Любимец 13, не би трябвало да е фатален. Така че пожелавам на генерал Радев победа и с любимото число 13. Благодаря ти, Таню. А сега искам да ви кажа, че сред нас има и силни жени. И тази, която ще ви представя сега, е истински символ на всеотайност, честност и сила. Голямата българска журналистка Елена. Благодаря ви. Искам да ви кажа, че наистина вярвам, че днес е един усмихнат, един хубав ден за България. Защото имаме шанса да излъчим президент, така че всички ние да ходим с гордо вдигната глава. В същото време, последните дни в мен се надигна един голям гняв, една голяма болка за България. Защото видяхме, че сме единствената държава, единствената в цялата история на ООН, единствената държава, която не подкрепи своята кандидатура. България застана срещу България. България саботира България. И от това загубиха както левите и така и десните. От това загуби нашата родина. Дали България е независима и самостоятелна държава? Това е въпросът, на който ние днес трябва да си отговорим. Смятам, че България се намира в едно много опасно историческо време. За България политици казаха, че сме прифронтова държава. Какъв сценарий отреден на нашата родина? Дали това означава, че за нас се говори като за пушечно месо при един евентуален конфликт? На нас ни казват в същото време... Да. На нас ни казват в същото време, че България, че няма нищо опасно от милитаризацията на Черно море. Но ние знаем, че това означава евентуалност от военен сблъсък. И затова искам да попитам всеки един от вас. Искам да попитам моите приятели и моите съотечественици. Ако вашата сигурност, сигурността на вашите деца е изправена в опасност, се намира в опасност, кой смятате, че трябва да бъде вашият президент? Кой трябва да бъде вашият главнокомандващ? Има един генерал, при който Франция ходеше с високо изправена глава. Това е генерал Дегол, който казваше: в политиката има ситуации, в които не можем само да разчитаме на политиците. Нека и България има президент и ние всички да ходим с дигната горда глава. Елена Йончева, дами и господа! И с това нашето пряко включване приключва. Ние сме твърдо зад генерал-майор Румен Радев! Благодаря ви и нека сега се прехвърлим отново в Пловдив. Да благодарим на Старопрестолния град Велико Търново. Прекрасни, прекрасни. Благодарим ви, колеги. Само да кажа, между другото, че за последните минути, скъпи приятели, вече над 9000 българи са се включили в излъчването по интернет. И сега искам да дам думата на една жена-боец.
на лидерът на българските социалисти, госпожа Корнелия Нинова. Здравейте, българи! Тук в Пловдив, в Стара Загора, Велико Търново, Гоце Делчев и София, във всички общини, градове и села на България, където в момента едновременно, заедно всички десетки хиляди родолюбиви българи откриваме кампанията за президент и вицепрезидент на Република България. Здравейте! Здравейте, българи в чужбина! Ако ни гледате сега, където и да сте, вие носите България в сърцето си. Здравейте, сънародници! Време е за избор. Време е да вземем страна. Или достоинството на един народ, или безчестието на едно правителство. Или вярност към родината, или служба на чужди интереси. Или тръгваме с народа си, или с мафията, приседнала на държавната трапеза на това управление. Днес избираме или смелостта, или послушанието и страха, в които искат да ни държат сегашните управляващи. И ние в този момент сме заедно, хиляди, да заявим нашия избор. Искаме честта и достоинството си на българи. Нашият европейски път е предначертан и ясен, но искаме да бъдем равни на другите европейски народи. И няма да позволим чужди държави да определят съдбата ни, да отнемат гордостта ни и да тъпчат народа ни. Ние сме направили своя избор. Заставаме на страната на народа срещу мафията, монополите и големите, които всеки ден богатеят на гърба на хората. Ние сме на страната на младите, които не искат да връщат 16 милиарда лева заем, за да живеят сега една клика в разкош. Ние сме на страната на безработните българи, които не искат държавата да плаща на безработните бежанци здравни осигуровки, а тях, безработните българи, да ги праща в списъци на чакащи в болниците. Ние сме на страната на децата, които искат да започват първи клас с буквар, а това правителство им го отне. Ние сме на страната на учителите, които искат да преподават по Дигото, а не Робинзон Крузо. Победа! България! Ние сме на страната на земеделците, които не искат да си изхвърлят продукцията, защото правителството на ГЕРБ подкрепя санкциите срещу Русия. На страната на пенсионерите, които цял живот дадоха за България, а сега мизерстват. На страната на малкия и среден бизнес, който е на колене. Всички тези хора чакат от нас промяната. Само ние, вие, заедно можем да им я дадем. Ние избираме смелостта и няма да бъдем послушни. Ние не искаме и послушен президент, но ние, смелите, подаваме ръка на оплашените, на слабите и на обезверените, за да им дадем надежда, за да им дадем кураж.
за да им посочим път и да ги преведем по този път. Скъпи сънародници, вие сте свободни хора. Вие имате право на избор. Някои от вас са червени, други сини, а трети отвратени от политиката, обезверени и не искат да подкрепят никого. Но днес не иде реч за това. Днес става дума за отечеството. Не давайте България! Изберете честта, достоинството, солидарността, справедливостта, родината, свободата и смелостта. И днес тези наши ценности имат своето олицетворение. Днес тези ценности имат име. Генерал Румен Радев, президент на Република България. Илияна Йотова, вице-президент на Република България. На добър час, успех и победа. Не за тях двамата само и не за нас само, а за доброто на България. Победа! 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 Всички ние вярваме в победата, скъпи приятели. Благодаря ти, Корнелия. Затова сме тук наистина тази вечер. И не само тук, скъпи приятели. Да не забравяме, че и София избира генерал Радев. Ето я и нашата изненада. Отиваме в София, за да чуем вице-президентът Ангел Марин. Здравейте, господин вице-президент. Какво става в София? Цяла България от София. Ние сме заедно с вас. Нашите сърца топтят с вас. Атмосферата при нас е неописуема. Нека лидера на Софийската партийна организация сподели преживяванията на всички нас. Здравейте и от София. Както виждате, тук атмосферата е великолепна. Всички сме заредени с емоция и готовност да работим за избирането на достойният президент и вице-президент в лицето на Румен Радев и Илияна Йотова. За доброто на България, генерале, София ви чака на Дондуков 2. Драги сънародници, приятели и съмишленици, нека най-напред да се обърнем с думи на благодарност към нашите кандидати за президент и вице-президент, които с участието в предстоящите избори ни дават възможност да гласуваме за едни достойни хора,
които да станат президент и вице-президент на България, с които да се гордеем. Това са най-добрите кандидати за президент и вице-президент в нашата най-нова история. Драги генерал Радев и госпожо Йотова, ние вярваме, че вие можете да върнете вярата на хората в България в своята държава, в нашата държава, която работи за нас. Ние знаем, че вие можете да направите така, че всичко да стане по-добро, от големите цели и задачи до най-малкото и най-дребното, защото хора, ние сме петимни да чуем и да видим едно нормално, българско, уважително, скромно говорене и поведение, да можем да се гордеем с нашия президент и вице-президент, а не както сега при сегашните така наречени държавници, да стоим на штрек и да трепедим какво още ще сътворят, каква дивотия ще измислят, как ще съчетаят едно безсрамие и безочие с махленска хитрост и шметерии. Ние знаем, драги наши кандидати, че вие ще върнете нашето достоинство като българи на всеки от нас и на всички ни като народ. Затова всички ние, които ще гласуваме заедно с вас, ще победим! Властта е близо. Това се вижда не само тук. Виждат го и нашите приятели от Европа. За да покрепи Румен Радев и Илияна Йотова, днес пристигна лидерът на социалистите в Европейския парламент Джани Пителла. Синьор Пителла, какво бихте искали да кажете на всички българи? Да, италиано! Като италианец е да европео. И като европеец e da presidente del secondo gruppo parlamentare al Parlamento europeo и като председател на втората парламентарна група към Европейския парламент e da fratello vostro и като ваш брат voglio dirvi grazie бих искал да ви кажа благодаря. Migliaia di persone entusiaste хиляди и хиляди хора, които са ентусиазирани. Città splendide. Разкошни, красиви градове. Questo anfiteatro romano. Този римски амфитеатър, който е невероятен. Due donne speciali. Две специални жени. Cornelia e Iliana. Cornelia e Iliana. Iliana, mia collega al Parlamento europeo. Ottima deputata europea. Iliana, която е моя колега в Европейския парламент и един чудесен евродепутат. E il generale Radev che sarà il prossimo presidente della Bulgaria. И генерал Радев, който ще бъде със сигурност следващия президент на България. Grazie. Благодаря. Io posso impegnare i 190 deputati socialisti al Parlamento europeo. Аз мога да ангажирам 190 ентусиазирани евродепутати в Европейския парламент. A lavorare per risolvere i problemi delle famiglie e dei cittadini bulgari. В името на това да работят за разрешаване на проблематиките на българските семейства и на българските граждани. E voglio assumere quattro impegni di lotta che vorrò fare insieme
al presidente e alla vicepresidente. И бих искал тук пред вас да поема 4 ангажимента, които ще развивам заедно в сътрудничество с тук присъстващите, да ги наречем президент и вицепрезидент. Primo impegno, raddoppiare fino a 660 miliardi il piano europeo di investimenti. Първият ангажимент да удвоим с достигането на сумата на 660 милиарда на европейския план за инвестиции. Che interessi le nazioni dell'est e in particolare la Bulgaria. Който засяга страните от Източна Европа и в частност България. Secondo, difendere e rafforzare la politica di coesione, cioè i fondi strutturali per la Bulgaria. Втори ангажимент да засилим и удвоим кохезионната политика, т.е. структурните фондове в помощ и услуга на България. Terzo, raddoppiare i fondi per i programmi di garanzia dei giovani, per i giovani disoccupati. Трети ангажимент – удвояване на фондовете за гаранция на безработните млади хора. Quarto, far entrare la Bulgaria e la Romania nell'area Schengen, perché non è giusto che queste nazioni stiano nell'Unione Europea e non stiano anche nel trattato Schengen. И четвърти ангажимент – ще положа всички усилия България и Румъния да станат колкото е възможно по-скоро част от Шенгенския трактат, защото не е справедливо те да остават извън Шенген, а да са членки на Европейския съюз. E ora una cosa ve la chiedo io. И сега аз се питам нещо друго. La vittoria nelle vostre mani. Дали voi e solo voi potete portare quest'uomo di grande dignità, di grande autorevolezza alla guida del vostro paese per rafforzare la Bulgaria e per rafforzare l'Europa. Мисля, че цялата сила е във ваши ръце, за да направите така, че този невероятен мъж с голям авторитет и сила да стане президент и да работи за доброто на България. Благодарим ви за подкрепата, сеньор Пителла. България натиска промяната не само в големите градове, скъпи приятели. Нека да видим какво се случва и в един град, който е крепост на българщината. Добър вечер, изборихте ли сте да ни чакате в Гоце Делчев? Победа! Победа! Промяната не само в големите градове, скъпи приятели. Нека да видим какво се случва и в един град, който е крепост на българщината. Добър вечер, изборихте ли сте да ни чакате? До 6 ноември умора няма да има. Здравейте от нас! Виждате ли колко много хора тук искат да подкрепят и поздравят бъдещите! Бъдещите победители! Победа! Победа! Тук сред нас е и най-силният мъж на Америка, Iron Man, Димитър Саватинов, който прославя България, целия свят. До мен е също и един млад, работещ, работлив мъж, който искам да попитам, защо вие решихте да изберете тези хора. Аз съм един обикновен работещ човек и искам да живея нормално в тая държава, да отглеждам децата си, внуците си тук. Подкрепям генерал Радев, защото знам, че той е един от нас и ще защитава интересите на нацията си. Победа! Номер 13! Победа! Тук, сега сред нас е и кметът, който знае какво е да побеждаваш, който на всяка кампания е бил победител и знае какво е да си победител. Кметът на Гоце Делчев, Владимир Москов! Привет от Гоце Делчев, от града носещ името на националния герой Гоце Делчев. С пожелание за успех и победа разчитаме на сигурност в държавата, на стабилност, на спокойствие и на обединение на всички,
в името на България. България на всичко! Да пожелаем успех на генерал Радев и на госпожа Иляна Йотова. Разчитаме много на вашата енергия, сила и на посланията да достигна до всички хора, за да имаме една по-стабилна, по-спокойна и успешна България на всички. Нашата родина над всичко! Успех! Тук в Гоце Делчев вярваме, че нашите победители ще бъдат кадем за бъдещите победители. Победа! Победа! А сега? Сега нека чуем какво има още да ни каже учителят. И успешна България на всички! Здравейте, здравейте! Предаваме отново от Стара Загора. Вижте само каква атмосфера! Това е Стара Загора, която иска промяна! Да ви чуем всички! Победа! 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 Атмосферата тук е невероятна! Давам отново на Стефан Краилов! Скъпи приятели, връщам се 5 години назад, когато бях с един мой девиз. Идва нов ден. Заявявам, че новия ден дойде. Победа! Успех! Победа! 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 А така, деца! Градове в тази малка прекрасна България. Всичко е ясно, скъпи приятели. 6 ноември, номер 13. За Румен Радев, Зеляна Йотова, за България!
и продаването на гласове е престъпление.